с Алекс Студио Геймер. Аз съм Алекс и съм на фен среща на Криската. Буквално вижте колата, дори бус, където носят нещата. И се чудите, този лист какво ли е? Всъщност е плаката на Криската. А вижте ли какво бяхме намерили? Буквално колата на Ивака. Мартичка, няма да го снимам. Надявам се. Колата на Ивака. И в стадиона, както чувате, се е в момента фен среща на Криската. И дори го видях. И Алекс видях, и Ивака видях. И чакахме и оставете по един лайк, абонирайте се много с камбанката и чао!